Здравейте на всички фенове на игрите, както и на основните игри. Аз съм Даниел, новия влогър, който ще прави видеа за събития за настолни игри, за гейминг и за аниме. Представям ви един от създателите на една от български игри. Казва се Мишмаш. Разкажи малко повече, Ники, за Мишмаш. Мишмаш е парти игра за 3 до 100 човека. Няма ограничение в броя. Която просто се прави комбинацията с чужди изречения. Не става нещо забавно. Цялата идея на играта да се забавляваш. Тези комбинации представляват. Има два купа карти в играта. На единия куп са едни карти. Има написано началото на изречение. А на другия куп, жълти карти, има написани думи, които да завършват тези изречения. Също всеки от играчите дава една от жълтата си карта, за да завърши по най-добре и най-смешен начин според него изречението, което е почетно. И стават най-различни, забавни и много странни, понякога мръсни, понякога идиотски неща. Да, мога да кажа, че аз съм гледал тази игра, доста интересна. С тяло Мишмаш. Да, това е така се казва. Всяки интересни работи. Надявам, че ти си и дизайнер по принцип. Аз по принцип мога да кажа, че аз имам една чаша, която той беше направен така. Да. Също не е точно. Всеки не съм мой, аз не мога да рисувам. Кажи кой беше създател? Силви Иванова. Тя рисува картинката в играта и е много талантлива. Силви Иванова, да живе здраво. Да, така е. Силвия Иванова. Силвия Иванова, да. Разкажи малко повече за клуб Фантастик. Фантастик е един клуб студентски град, но зала Христо Ботев, зад Фантастик Лета, в който всяка неделя почти, само на Велико Търново се събрахме тази година, се събираме и играем на различни столни игри с много различни хора. Клубът вече клуба е студентски град, там където има хора от цяла България. И събира наистина винаги различна група с различни много готини стави хора. Кажи кой е създател на групата, просто да го учатнем. Ами не съм сигурен дали той е създателя, но този, който най-много вижда нещата, се казва Камен Станов. Той организира винаги нещата, той има голямо Камен, Камен, здравей, аз съм Даниел. Да знаеш, че само един път съм се видел, обаче ще дойде някой път ще дойде. Това заплаха ли е или... Не, заплаха ще дойде, го поставам. Добре, добре. Само един път съм бил. В принцип, когато теб те нямаш, теб нямаш. Но ще дойде. Но да, Камен се много интересира за настолните игри, за това хората се забавляват и съм много благодарен, както тогава и много други хора съм благодарни за това, че ги организира и доси винаги различни игри, които да играем. Знаеш, това е много хубав принцип, защото то показва, че българина е жив. Да, в настолните игри, така, побият се хората, говорят си. Имам също, че в принцип настолните игри, разлика от геймърските игри, приобщават хората, повече да си говорят, да има повече говорене. Да, така е. Има по-голям социален елемент. Затова повече се падам вече по настолните игри. Преди бях с компютър и гейм. Аз това забелявам. Сега, в принцип, много хора, в принцип, дал дума за настолни игри, интересно, защото те чувстват в една много по-различна среда. Да. И се забавят пак с нови хора, но все пак това е социално и се запознават и им приятно, си говорят. Да, да, така е. И покрай основите ги можеш да познаеш много нови хора и да завържеш наистина качествени приятелства, защото както съм аз с Николай. Да, ние се познаваме покрай игрите, точно така. Покрай една поговорка, че... Само да кажем, кое беше това събитие, само да кажем. Помниш ли? Те питам аз. На Adventure ли се запознахме с теб? Не беше Adventure, преди това беше. Чакай бе, беше на едно събитие на Накама. Пак беше Борг клуб, там на Левелов. А, да, в Левелов съм познати, да. Куп Левелов. А помниш ли етапата? Ами не помня такива неща. Ох, аз вече не помня дата, но можето искам да кажа, че тогава се запознахме в клуб Level Up клуб. Там се запознахме и да бъда този страхотен човек. Ники, който пожелава много успехи в следата на настолните игри и също така да направи в скоро време нова игра. Искам да питам, ако примерно нещо допилно направиш онлайн, пилно Мишмаш да направиш онлайн или пък някоя игра в бъдеще би ли направил?
Да, всъщност отдавна имам идея за това. И всъщност мисля да се занимавам с това, преди да започна да занимавам с столни игри. И партньора ми, който е, с който заедно правим игрите, той е принцип програмист, имаме идеи за това, но само дойде времето, ще стане. Значи да очаквам от Мишмаш продукцията и онлайн. Дано. Ако не е Мишмаш, то нещо друго. Ще нещо друго? Да. Това е нещо като нещо в... нещо с карти ли ще бъде в бъдеще? Ами не знам, имаме някакви идеи, но не сме се справили. Искам да питам, пак ще бъде на български език? Защото това е много важно. По-скоро не. На английски? Да, но... ще се опитам да го направя на двата езика. Това ще е много, много приятно. Да. Да. Да, да. Трябва да се развива тук като цяло този бранш. Има много интерес, много голям интерес и... Не само това... На столните игри също в принцип хубаво да има нещо така българско, не само английско. Да, за това започнах с Мишмаш, която игра само на български. Но определено следващите ми игри ще са и на български и на английски, за да мога да стигна до повече хора. Пожелавам ти го с най-голямо удоволствие. Благодаря. Аз бях Даниел. Този... Беше много приятно. За повече видео, повече информация за събития, гледайте моят VBOX канал, Galvatron 90. Задължително. И очаквайте скоро да ми ще направя и моя собствена влогърска страница, в която ще всички видеа, които сега съм правил. Очаквайте скоро време много така интересни събития, които ще ги отразя. Да се живи здраве, камене много здраве, много здраве. Искам от тук камерата пожелавам много здраве на всички от Фантастико, които даже не ме познават, но които ме познават. Ще се познаваш с всички. Всички, да са живи, да сте живи и здрави, ще така да се събирате. Вие казвате, че българският дух в гейминга, в настолните игри е жив и много се радвам, че има такова нещо, че има и принцип. Да, така е страхотно. Сами този човек, защото трябва да имаме повече хора като него, които да отразяват такива събития и да занимават с гейминга, защото той наистина е жив и трябва да се популяризира още повече. И аз ти благодаря за това интервю. Аз ти благодаря. Чао. Чао.